Говорили по този въпрос, за който ще стане дума сега. За по-малките ще обясня накратко, но най-напред искам да ви представя нашите гости. Това са госпожа Силвия Авдала, която е ръководител на екипа, който се занимава с тези изследвания, за които след малко ще ви разкаже. И те вече 9 години се занимават с тези изследвания, обикалят архивите по цял свят, бих казала, и се ровят в купища документи, говорим за стотици хиляди страници документи, исторически документи, в които да открият истината за един въпрос от българската история, свързан с ролята на България в Втората световна война и по-специално това, което се случва с евреите тогава. Защото това е един период от нашата история, който по една или друга причина е недостатъчно добре изследван, не случайно може би. Има доста празни петна, които се запълват с интерпретации и понякога дори откровени лъжи в интерес на този или онзи, но всъщност истината е само една. И за нея не се знае много. Да. И това е всъщност, което те правят. За какво става въпрос? За малките обяснявам. По време на Втората световна война, когато България е принудена да стане съюзник на Германия, знаете, че германците започват да изселват своите евреи и евреите от всички държави, които са окупирали или завладяли, казвам за вас на по-разбираем език, и да ги изпращат в така наречените концентрационни лагери. Чували сте за това, нали? Споменавала съм го и при вас, където масово ги унищожават. Тези лагери са направени, за да избиват еврейския народ. Такава е политиката на Германия. И когато България става съюзник на Германия, Германия се опитва да притисне България да депортира и своите евреи към тези лагери, но България отказва. И това е всъщност уникалното, защото България е единствената страна в света, която по време на Втората световна война не е изгубила, не е дала, не е убила нито един от своите еврейски граждани. Споменавала съм, мисля, че при по-големите говорих на музея на Холокоста в Йерусалим. Ако отворите сайта, видяхте ли го това? Страните са изредени, срещу всяка държава пише колко евреи от тази държава са загинали по време на Втората световна война. Срещу България, знаете ли какво пише? 0. Единствената държава в света. 0. Това е огромен принос и огромна заслуга. Никой друг не го е правил. Но това, което е уникалното и което сега ще видите в подробности, в документи, без коментари, без интерпретации, само документи, които доказват от това време какво точно се е случвало, че България е спасила не само своите собствени евреи, но България е спасила и още много други, хиляди от цяла Европа, които са търсили убежище и са се опитали да избягат от този ад на унищожението. И България по всички възможни начини, въпреки че е била съюзник на Германия, въпреки че реално би трябвало да бъде на страната, така да кажем, на палача в този случай, тя отказва и самият цар Борис взема категорична позиция, че България в това няма да участва и прави всичко възможно и успява да спаси своите евреи и колкото може още от Европа. От тук нататък вече нашите гости ще ви разкажат повече. Защото това е нещо, пак казвам, което е единствена България в света успява да постигне. Едно от нещата, които са повод за гордост, едно от нещата, за които България е водач в света. България е тази, която, нали, както ще ви каже и госпожа Авдала, задава стандарт за хуманност, за човечност в света изобщо. Ами, понеже вие сте всички сте деца, аз съм живяла много време в чужбина. В Израел съм живяла. И още тогава се казах, ако трябва аз на евреи, които са от други държави или въобще на чужденци да разкажа за България, какво точно да им разкажа?
С какво се отличава българската държава? Винаги много ме беше чудо. Добре, ще кажем с какво сме известни ние българите. Много обичаме да обясняваме, че да, България все още е държавата на розовото масло. И да, за всички знаем как в годините с това сме били известни, как било изнасяно в чужбина, харесвано във Франция и така. Освен, че сме държава, казват на какво друго сме, с киселото мляко, с надениците и с някакви такива неща, да кажем. А освен това, най-лесно и естествено, българите е добре да се похвалим с нашата история. Имаме дълга, като историк мога да ви кажа, че понеже имаме дълга и вълнуваща история, може да изберем конкретни факти, с които да се представим пред света. И чудех се кой ще е този факт, който най-естествено ще се приеме навсякъде и бил разбран за хора, които не са българи. И така открих, че действително не могат повечето европейци, да кажем, дори не знаят, не са чували, че българската държава е спасила всички свои евреи. Оказва се, че този факт в годините изобщо не е популяризиран. По никакъв начин никой не се е борил по света да го знаят. Българската държава не е правила опити да разпространи това, да се рекламира по този начин. И често израелци, които идват в туризъм в България, също не знаят. Такива, които не са български, идват и казват: ама верно, не бях чувал. Затова ето едни факти, които са категорично много естествени и много лесни за разказване точно за пред чужденци. Може да им разкажете, че по време на Втората световна война българската държава, да, действително е била съюзник в Третия райх. Добре казва, като е била съюзник, искала ли е всъщност да стане? Как така сме станали съюзници? Ето ви от тази изложба, която представяхме тук в Кипър, аз избрах, за да разкажем начина, по който българската държава е спасила и чужди граждани от други държави. Снимките обаче, които сме използвали за това табло, са на български евреи. 1944 година всички те получават, тези, които искат да напуснат, един специален печат в паспортите си, свободен да замине. Този печат свободен да замине е с тези им снимки, всички са официално облечени, семейства, цялото семейство е снимано в един сертификат и те, заедно с този печат в паспортите, могат да заминат. И всички още са жълтите звезди, които носят, и което е една малка брошка, ето с такъв размер. Само искам да допълня, 1944 година, когато българските евреи получават печата свободен да замине, всички останали евреи от Европа ги товарят във влакове, искат или не искат, и заминават в обратната посока към лагери. Даже много са заминали вече по това време. Това е в разгара на целият този процес. В разгар точно, защото в Будапеща, която не е... Знаете ли Будапеща къде са? Коя държава е столица? Будапеща. Значи в Унгария, която изобщо не е далече от България, по това време, чак в края на 1944 година, на 10 октомври е последният еврей, който се качва на влак за Полша, а останалите 30 000, които не успяват да натоварят, просто ги давят в Дунава. Представете, сблъскат ги в това и това изглежда зловещо човек да си го помисли. Но точно така се случва. Ето ви, тук избрахме снимки на как влиза България в Тристранния пакт. Избрахме едно списание Тайм. За сега цар Борис III е единствения български държавник, който е излизал на тази кодица. Правено е интервю от симпатичен американски журналист, който го пита какво ще се случи сега с България, какви са плановете, ти си най-вероятно новият съюзник на Хитлер. Ето какво казва той, че моите министри са прогермански ориентирани, моята съпруга е италянка, моят народ е русофилски, само аз съм неутрален. Освен това, казва, че ако това, което се случва, му коства престола ми, окей, няма значение,
аз ще отида в Америка и ще стана механик. Така българският цар обяснява, че не му отдреме. Да, действително отношението е следното. Това, което се случва в Европа, не е нашата война. Ние тази война не я искаме. Един симпатичен човек, Джордж Орвел, който е американският посланик в София, казва, че е слушал по радиото и цитира, пише на шефовете си в Щатите, че трябва всеки момент да замине, защото ако България ще влезе в войната, Америка и Англия са в другия лагер и той трябва бързо да напусне. Доказва шефовете си, че да, чува една потресаваща реч, в която се казва, че болшевизма може да е добър за Русия, фашизма за Италия и национал-социализма за Германия, но нито един от тях не е подходящ за България. България няма да е легионерска държава. Едновременно с това, долу е снимката, която германските войници преминават през България, независимо, те вече са се струпали на Дунава и ще минат, независимо от това колко сме съгласни. Те трябва да отидат в Гърция и в Сърбия, трябва да минат само единствено през българската територия. Затова скоро сме взето решението по-добре да станем съюзници и да ги пуснем да минат, отколкото да ни окупират и да направят така, защото, видите ли, българската държава да загинат и да не може да опази, примерно, най-застрашените в този период свои граждани, да кажем евреите. И не само. Тя ще разберете защо и още. Назад. Това не е лошо. Кое трябва? Натисни чашката долу. Да. Ето ви, какво се случва обаче. Германия ни принуждава да приемем антисемитското законодателство. Това означава, че българската държава не само трябва да е съюзник, ами трябва и да приеме закони, които да са против евреите. И германският посланик в София, Адолф Хайнц Бекерле, се чуди какво, примерно, да напише на шефовете, защото казва, ето те, българите не разбират какво е това с антисемитизъм. Не разбират какво е да си против евреите. Да, казахме им, че трябва евреите да носят жълти значки, да, в край на краищата да ги бележат, да е ясно, така както се случва в цяла Европа. Те раздадоха едни доста малки, елегантни брошчици. Само 20% от населението, от еврейското население ги носи. Тези, които не ги носят, не са санкционирани по никакъв начин. Питахме защо няма за останалите, ни каза, няма достатъчно електричество да произведем. И това изглежда като подигравка. Обаче, действително, това е естественият български отговор. Казваме, окей, каквото кажете такова и правим каквото си решим. Това е естественият отговор. Вижте всички тези снимки на симпатични човеци, които заедно с така задължителната тогава значка женят се и примерно имат някакви официални събития, на които ходят. Така пише тук в този документ, че те носят значката заедно с ордените си от войните от Първата световна война, примерно, или заедно с значки с образа на царя и царицата. Тези човеци видимо не се чувстват застрашени. И това е още обаче за България, това е началото на войната. Това е 40. Началото на, примерно, на 42 година. Тук сложихме една снимка всъщност какво е положението на евреите преди войната. Семейни снимки на българските евреи. Погледнете колко са елегантни. Това е една много, България е една много утвърдена европейска точка на картата. Много всички получават добро образование и което е много характерно. От 1939 година намерихме една снимка, българският цар Борис, който е на разходка в Рила и на Мусала се среща с група български евреи, които са на излет и си правят обща снимка. 1939 година никой монарх в Европа не може да си помисли, че ще има такава снимка. Снимката е много естествена, някой носи фотоапарат, снимат се
И в историята остава белег за такава среща. Може би да кажеш по същото време как другите евреи в другите страни са поставени? Ами, по това време какво се случва с евреите? Да, това е много така уместна забележка. По това време какво се случва с евреите в Европа? След... Тук не го виждам... Ето, случва се ето това. Взето е окончателното решение. Първо, че евреите са съсредоточени в гета. Гетото е едно място, където да живеят заедно. Примерно блокират се 5-6 улици, този парцел с къщи каза, да, тук ще живеете всички. Всички от града, примерно 50 000, 100 000, 200 000, всички ще се съберете тук и ще живеете заедно. Това означава, че не може да го напускате, не може да отидете и да работите. Имате, примерно, сте един евреин заболекар и трябва да отидете там, където ви е кабинета, не може да стигнете до там. Семейството ви остава без доходи. Нямате пари, с които да живеете. Нямате, примерно, другото, което цялото ви семейство получава едни големи жълти звезди, които трябва да си зашиете и които да ви отличават. Всеки може на улицата да ви направи нещо лошо, не може да се качите, примерно. Има големи градове като Варшава, вие не може да ползвате градския транспорт. Трябва да се придвижвате пеша. Дори магазините ви, където са за вас, те са затворени, не може да ги ползвате, не можете тези, които по някакъв начин можете да ползвате само единствено в района на гетото. Имате вечерен час, не можете вечер да напускате, гетото се заключва 6 часа вечерта, вие след това не можете никъде да отидете. Това, което все още евреите не разбират, че това е една голяма стъпка към следващата тежка репресия, която никой от тях не знае. Щом ги събират заедно, това е с конкретна цел. Това е удобно място, след като са заедно, да ги качат на влакове и да ги закарат някъде, където ще ги убият. Много от евреите се казват, не можем, аз казвам, съм професор в университета, в Германия, откъде на мене ще ми направят такова нещо. Аз имам студенти, всички ме обичат, всички имам бизнес, или имам това. Много от евреите по това време в Европа са много добре интегрирани. Те имат приятели германци, имат приятели поляци, унгарци, добре работят, печелят достатъчно, плащат данъци, имат всякакви занятия. Никой от тях често не си помисля, че държавата действително ще му го причини това. От момента, че влизат в гетото и по този начин, гетото върлуват болести, няма достатъчно ядене. Много от тях няма, това са студени държави, няма отопление достатъчно. И какво се случва обаче от това? Явно много хора измират още там, вътре в гетото. И често някои са успели да избягат, защото примерно камиони, които изхвърлят кука, тези са се скрили вътре в камиона или някакви други, такива са успели да напуснат, но той навън трябва да живее нелегално. Той няма документи за самоличност, държавата му ги е взела и тамошните закони им отнемат правото да напуснат. Принуждават ги да напуснат, въпреки че околните държави също не ги искат. А освен това му отнемат всички граждански права. Този закон в България не отнема правата. Не те принуждава да напуснеш и не ти отнема гражданството. Ти оставаш с българските си документи. Нито имуществото ти отнема. И какво обаче се случва? 1942 година на една тайна среща в Германия, на която присъстват 12 души, е взето решение евреите, които по този начин вече се намират на много места в гета или са потискани по други някакви начини, трябва да бъдат унищожени. И този план се съставя в рамките на една среща, която се нарича конференцията в Ванзе. Ванзе е едно езеро, до което има тази къща, Вила Маглир, до Берлин, до езерото Ванзе. В тази къща е организирана въпросната среща, на която официално е взето това решение. И не само е взето, има документи от тази среща, където излиза един списък. И по този списък всяка от държавите в Европа,
е казано предварително и решено от коя държава колко евреи трябва да бъдат унищожени. Общата цифра е общото число 11 милиона. Може ли само да се намесам? Всичко това нещо се случва, защото Хитлер и немците, той идва от французите, това е антисемитизъм. Антисемитизъм означава против евреите. Защото те смятат, че евреите са виновни за всички беди на държавите. Смятат, че ако евреите бъдат унищожени, първо расата, нацията, немската нация ще бъде чиста, и второ, те смятат, че ако бъдат унищожени евреите, които са една много древна, стара нация, етнос, религия и така нататък, това ще реши въпросите. Тоест, Хитлер започва войната и едно от основните му неща, което освен че иска да завладее цяла Европа, е да направи така наречената чиста раса, чиста нация. И за това започва това преследване на евреите. Извинявам се така. Какво се случва през това време? Вече уточнихме какво се случва в Европа, какво правят евреите в Европа. Единственото решение е евреите някак да търсят начин да напуснат. Като една истински независима държава, защото като сме съюзници и не сме окупирани от им, можем да провеждаме някаква самостоятелна политика. Имаме посолства и консулски служби. Тук в Кипър има ли българско посолство? Да. Има българско посолство, и консулска служба има. Всички български тогава консулски служби в Европа, в Будапеща, в Братислава, знаете ли коя държава е столицата на Братислава? Словакия. На Словакия, точно така, в Словакия. В Букурещ. Букурещ е на Румъния, точно така, в Румъния също. На много места, където има консулски служби, там действително много евреи отиват и искат транзитни визи. Искат виза, с която да минат през българската територия и така, когато получат право на транзит през България, това е основание да поискат от предишната държава и там да им дадат, защото казват, ето, щом там не пускат, трябва да преминат. И това е основание те да намерят път да напуснат зоната на тристрание, там където са застрашени. Най-лекият път да напуснат така Европа се нарича Българският коридор. Това е начина да напуснат Европа през България. Как се случва? Ето... Вчера имаше някакви... Напред с голяма ръчка. Ето ви как се случва това. Деца. Тук пише посолството ни в Будапеща казва, че има нужда от разрешение. Пише до България, че има нужда от разрешение. Тези 72 деца в списъка, те са на възраст между 10 и 16 години. Да минат през България. Това е началото на 1943 година. Ето това детенце, което е родено в Загреб. Загреб, знаете ли къде е? На коя държава е? На Хърватия, точно така. Той е родено там. Това детенце е по това време на 11 години. То заедно с групата от тези 72 деца и са съвсем малко възрастни. 5-6 души. Преминава в Будапеща, където получават за него
разрешение, такава транзитна виза колективна с този списък. И според неговия паспорт ние научаваме, че детето не само го има в списъка сме го намерили в друг архив, не там където са паспортите, не само го има в списъка, ами всички други, ето намираме, че те заедно са преминали на 12 февруари 1943 година през Русе и след 2 дни са излезли през Свиленград. Свиленград, нали се знаете къде сме в България? Това е на турската граница. И на гръцка. И те доволно са минали през границата, влезли са в неутрална Турция и оттам безпроблемно ще стигнат до Палестина. Палестина по това време е със статут, какъвто е и Кипър. Това е подмандатна британска територия. Англичаните, които владеят Палестина, както владеят и Кипър, решават, че принципно трябва да държат правата колко от евреите в Европа могат да се заселят там. Има ли противници на това заселване? Англичаните казват, имаме документ, той се нарича Бялата книга и според този документ ние не можем да допуснем много хора, защото ето имаме и други места, на които може да ги пратите. Да, ама еврей, вече той не може да си организира такъв транспорт и да бъдат насочени те другаде. Затова все пак като естествена тяхна, това е бъдещата държава Израел, за която вече има някакви планове, той е най-естествено да иска евреи от Европа да замине точно в Палестина. Дали в Палестина са добре приети? Ами ето по това време какво пише какво пише по този въпрос главният мюфтия на Йерусалим. Ето ви го. Това е Амин ел Хюсейн. Попаднахме на негови писма, който от Йерусалим, а също и от Берлин, отива в Берлин. Всички евреи, които по този начин напоследък пристигат, научаваме, че се издават много емигрантски сертификати, много документи за това. Научаваме, че всички те нарушават баланса в Близкия изток. И освен това, моля ви, вашите съюзници, Унгария, Словакия, Румъния, да насочват тези граждани в някои други по-контролирани територии, например Полша. Настоява за това. Какво последства от това? Не се съобразяваме изобщо на нас. Това е този човек. По никакъв начин, да, знаем за тези писма. Тези писма пристигат и в България. Едновременно с това никой не се съобразява. Той много настойчиво не иска евреите да се заселят в Палестина. Това е един вход, който е забранен за евреите по това време. Тези човеци ще изберат ли друго място? Повечето не. Но ще търся начин как да стигнат до там. Ето ви, писмата продължават, германците ги коментират, казват, ето той е наш съюзник, Амин ел Хюсейн, мюфтията, да, трябва да го слушаме. Ето, едновременно с това, да, той пише на френски и на немски през цялото време, пише до Йоаким фон Рибентроп, германският външен министър. И нищо от това не последва. Какво правят, когато се е затруднен, през 1943 година, втората половина е затруднен транзита през България, значи тези деца, за които казахме, че минават с влакове, това вече става все по-трудно. Защото германците завладяват една ивица около Свиленград и проверяват транспорта. Е взето решение, че евреите могат да стигат до Палестина по друг начин. Има ли България излъз на море? Има. Палестина на морето ли е? На морето. Могат да стигнат с кораби. Как се случва с това с кораби? И нали корабите ще ги обстрелват, ще ги взривят в морето. Защо това не се случва? Защо германците, примерно, по никакъв начин не могат да спрат тези кораби? Корабите са под български флаг. Пътуват под български флаг, а България има съюзник. Германия няма да си обстрелва съюзниците.
И взето решение, ето въпросните кораби, такъв кораб е родничар, той тръгва от Варна и прави цели 6 курса до Порт Хайфа, директно, до тогавашния Израел. И след родничар има още няколко такива кораба, примерно и такъв кораб е Милка, ето Беласица. Беласица е кораб, който прави 4 курса от Констанца. Констанца е едно пристанище в Румъния. Значи този български кораб, от български флаг, директно през нощта товари евреи, които са това. Много от тях са деца, тръгнали са сами. Тук в списъците видяхме и едно бебе, което е записано с майка си, още няма име. Родено е, може би, на кораба. Или още докато се товарят. Ами и това бебе също е в списъка, че като едно плюс новородено, името на майката плюс новородено. И всички те заминават по този начин. Казва, ето представител на гестапо, който чака в Израел, казва, ето отново кораба Беласица дойде и това 350 души. Независимо от всичките ни предупреждения, това да не се случва. Значи, това се случва от български пристанища, в повечето случаи се случва от румънски пристанища и ги кара директно до Палестина. През 1944 година, когато германците започват да губят войната, усеща се по всичко. В България живота за евреите значително се облегчава. Ясно е, че никой не може много да ни принуди. Ние да ги тормозим, да кажем, това голяма е вероятността, че това няма да се случи. Все пак има ли още опасност? Има. Какво се случва по това време, обаче с управлението на България? Ами случва се следното. Много неочаквано за всички, ето това се случва. Това е на 28 август 1943 година, внезапно умира цар Борис. Този толкова спокоен, миролюбив човек, който е загрижен за всички свои граждани, който е получил властта от баща си по наследство. Така се предава по Търновската конституция. Такива са владетелите в България тогава. Този спокоен човек умира. Кой трябва да управлява държавата? Какво ще се случи с евреите? Какво ще се случи с останалите? Всички. Не е ясно. Голямата драма на българите, те всички се втурват, разбирате, повече от 1 милион човека отиват за всичките тези 4 дни, в които е поклонението в Александър Невски. Знаете дайца в Александър Невски, нали? Всички я познавате. Всички се струпват там, отиват 4-5 дни денонощно се точи опашката, с която всички искат да изпратят своя цар. И какво обаче застрашава българските евреи? Че най-вероятно германците веднага ще искат, което се и случва. Има един документ, според който разбираме, че още на 30 август царя не е погребан. На 30 август има опит да се реши бързо еврейския въпрос. Ето сега е начинът, момента точно бързо да бъдат депортирани българските евреи. Кой решава какво ще бъде? Тогавашното правителство, регентите, които от името на малолетния цар Симеон, сина на цар Борис, по това време на 6 години. Той е новия цар. На 6 години. Някой трябва да управлява от негово име и да подписва от негово име, докато той навърши пълнолетие. Кои са тези човеци? Един е братът на цар Борис, това е принц Кирил. Другият е до тогавашния министър-председател Богдан Филов. И освен това генерал Михов, който преди това е министър на отбраната. Тези 3 души ще управляват държавата от името на малкия цар. Те първо, че отговарят категорично, няма да се решава този въпрос сега, не е на дневен ред. Другото, което още на 17 септември същата година, само
15 дни след като реално са влезли в управлението, те се виждат с Хитлер, на което за първи път официално някой казва на български управник: евреите трябва да бъдат унищожени. До тогава никой на никого не казва официално какво се случва всъщност с евреите. Евреите се унищожават абсолютно тайно. Никой не знае, като ги карат някъде с влакове, какво се случва с тях. Това е първият официален документ, по който разбираме, че Хитлер вече губи търпение спрямо века. Не, те трябва да бъдат унищожени. Регентите се връщат в България и от това нищо не последва. Никой не взема някакви специални мерки. По това време да се опълчиш на Хитлер, да кажеш не, няма това, е нещо, което никой не си помисля. Тези човеци го правят. Има ли транзит точно в този период и след него? Ами има. Има, освен въпросните кораби, ето ви малко след... Малко след тези събития, началото на 1944 година, ето ви, по какъв начин съдейства католическата църква. Един много симпатичен италянец с българско сърце. Той е представител на католическата църква в България преди да замине на следващия си мандат в Турция. Той, монсеньор Анджело Донкали, си пише с цар Борис и с царица Йоана, с която са от една държава и двамата са италианци. И той казва, че също участва в процеса по издаване на транзитни визи. По някакъв начин знае какво се случва с евреите. И тяхната кореспонденция ни дава ясна представа, че той е бил част от тъй наречения български коридор на следващия си мандат в Турция. Тук е един емисар на Еврейската агенция за Палестина, тя има статут на такова загранично правителство, и която подпомага, примерно, наема кораби, с които да закара евреи там, влакове, организира, плаща, рушвети някакви, за да може това да се случи. По данни на такъв представител разбираме, че ето Анджело Донкали много активно се е включил в тази кампания и това го научаваме чак след войната. Всичко това се случва много, много тайно, много дискретно. Свободни да заминат. Свободни да заминат са първо българските евреи. Много от българските евреи, ето имаме тук данни, един документ, който е от началото на 1944 година, март месец, те попълват едно заявление, което е до тези снимки, които ги видяхте в началото. Са такива семейни снимки заедно, такива паспортни снимки, ама цялото семейство заедно. Още са жълтите си значки, официално облечени, се снимат за емигрантските си документи. Получават ето този печат в паспорта, свободен да замине. Там пише мястото, от което ще напусне българската територия и срока, в който това ще се случи. Препоръката на българската държава е те да използват моторни кораби, някакви, които са по-сигурни, да се издават в морето. Препоръката е да използват по-сигурен транспорт. Могат ли да заминат? Ами свободни са да заминат. Обаче има и още една категория евреи. По това време много друго, не го виждам. Свободни да заминат, има още какво се случва с... Да. През това време има и евреи, които не са български граждани, те са намират в България. Те са в техните държави, вече са им взели паспортите, нямат документи. Също искат да заминат. Или ако имат документи, те са изтекли, техните посолства няма да им ги подновят. Как могат те да заминат? Ами българската държава им казва как могат. Ето, има в Румъния 1000 души, които искат. Общо тези 1000 човека трябва да им се издадат визи. Да им се издадат без да се иска специално разрешение за всяка виза. Директно. На 1000 души 1000 визи. После, те казват, ще минат през България и ще се качат на кораб от Варна.
Какво да направи българската полиция? Ами, българската полиция да ги придружава, да им обяснява какво може и какво не може, да се отнася добре с тях и да пази доброто име на българската полиция при чужденците. Освен това, има и такива, които нямат документи. На тези, които нямат гражданство и нямат паспорт, моля да им се издадат Нансенови паспорти. Това са паспорти за такива, които нямат държави. След Първата световна война има много хора, които завинаги са изгубили своето гражданство. Те няма къде да се върнат. Затова е измислен в тогавашното обществото на народите, е измислен един документ, който да трае 1 година, за да може тези, които нямат вече свои държави, да получат нещо, с което да могат да стигнат там, където ще ги приемат. Представете си, вие изобщо да нямате никакви документи, да сте на чуждо място, доколкото, примерно, типът ви е чуждо място, може и да не ви. Но, примерно, тук не можете, ако нямате никакви други това, губите си българските документи завинаги. И никой никъде не ви иска по тая причина. Не може да се качите на никакъв транспорт за никъде. Тогава, ето в такива случаи, въпросният Нансенов паспорт ви дава право да отидете там, където се признава. Признават го 50 държави. И вие можете с този паспорт да отидете там и да се установите и да ви искат да ви дадат гражданство. Ако не ви дадат там, да отидете в рамките на същата година другаде, където, така че да се установите. И какво се случва? Вижте, всички тези със съдействието на полиция стигат до Варна. Има инструкции към тези, които са собственици на кораби, моряци, корабите да бъдат товарени през нощта и да тръгват така, че да не се вижда техния път. Защо се случва това? Защото в България все още има германци. И за да не ги дразним и за да не им прави това впечатление, корабите тръгват през нощта. Значи, това в съвременни условия се нарича каналджийство. Когато бежанци ги прокарваш някъде си без документи, без официално държавата да знае, събираш им парите, качваш ги в някакъв бус, тайно минавате границата или подкупваш там митничарите и това е каналджийство. А в България това е държавно каналджийство. Държавата се грижи тези човеци спокойно да преминат през нейната територия, осигурява им охрана, обяснява им как да се случи и обяснява на корабите как да ги изведат извън българската територия. Това никога, никъде по време на войната не успява да се случи. Да кажем, че не искат. Но по този начин се случва. Защото никой не желая да го направи. Никой не желая да се опълчи на Хитлер. И какво разбираме, обаче, какво се случва с българската държава? Малко след всичките тези събития. Ами, на 9 септември 1944 година българската държава е окупирана от Съветския съюз. Как се отразява на това на емиграцията? Ами, не ги интересува емиграция. Това, че имало евреи, дето искат все още да не им е важно. А че има... Какво е отношението към българските евреи? Ами ето, българските евреи казват, че се чувстват вече много зле, те се чувстват по-зле, отколкото са били през войната, че също искат да напуснат, че това е въпрос, който явно няма скоро да се определи, че новите власти са им обещали много неща, обаче тези много неща, нищо от тях не се е случило на практика. Освен това, чудехме се, добре, ако все пак, кога ние, въобще света по някакъв начин до някъде е научил за какво се всичките тези човеци, които по този начин са се спасили, е нормално и естествено да се чудим, те не са ли казали някъде, не са ли се похвалили как се е случило. Много се чудехме, да, не може да няма някакви документи, ами какво се е случило както с българските евреи в България, така и с чуждите евреи се разбира на едно много специално място. 61 година в Иерусалим
се провежда един голям съдебен процес. Съдебният процес е срещу Адолф Айхман. Адолф Айхман е заловен в Аржентина, отвлечен е от израелските специални служби. По това време режима не би го пуснал така легално да могат да го изкарат. Отвлечен е и е закаран в Йерусалим. Сега, тези, които са били по него време в такава възраст, вече достатъчно добра, казва, учениците ходеха на училище с един транзистор с радиото си носят на рамото, за да слушат делото. Делото продължи месеци и всички искаха да не допускат. Да, в реално време го предават, всички слушат. Хубаво е да кажем кой е Адолф Айхман за по-малки. Адолф Айхман по това време е идеологът на Холокоста. Този, който на практика организира унищожението, в детайно унищожението на евреите. Този човек е много търсен след войната. Много старателно търсен и открит съвсем случайно от евреин, който по това време живее в Аржентина. И каза, на мен ми се стори, може да се лъжа, може да не е той. Но все пак идват да проверят, тук ще оказа, че човекът е прав. Той под друго име, с семейството си, успял някак да много от висшите ръководители на... Успява да напуснат Европа. След войната се укриват под чужди имена по различни... За да не бъдат съдени. Да. Тези, които не успяват да избягат, примерно германският посланник в Букурещ и Манфред фон Килингер се самоубива в 1944 година. Теодор Далекер, който е представител на Айхман в България, също се самоубива в Германия. Има такива, които просто решават, че няма накъде да избягат. Ясно е какво ги очаква. И затова този човек обаче избягва. И като избягва, да, категорично могат ли директно да го убият там? Могат. Слава Богу, не са го направили. Защо? Защото искат всичко това по някакъв начин да се случи най-естествено този човек да бъде съден. Какво е ценно в този процес? Това е един огромен процес. Хиляди евреи, оцелели от войната, от целия свят, се качват на самолети и идват и искат да дадат сведения, да бъдат разпитани в процеса. Искат да донесат документи, каквито имат. Обръщат се към всяка държава, която има отношение, да може тя да предостави, да изпрати свидетели, да донесе документи. И този огромен процес дава първите голям, естествено, с документи разказан разказ за Втората световна война. За първи път там става ясно какви са размерите на тази трагедия. Колко са евреите, които са загинали, по какъв начин са били унищожавани. Всичко това става ясно там. От такива, които са оцелели, от такива, които са участвали в различните режими, има такива, които са го защитавали на практика, казват, са били чиновници германски или такива, които са били в концентрационни лагери и са виждали какво се случва. И там за първи път обаче става ясно една много симпатична млада тогава репортерка от Щатите отива на същия този процес. Това е Хана Аренд. Хана Аренд пише тогава, че не може да бъде там, че историята за България е уникална, че там аз бях много изненадана как главният прокурор Бар Ор се провикна в залата, не може да бъде цар Борис е бил истински герой. Тази жена пише в американските вестници, разказва тази история и тя стига до много места. Нещо повече става ясно, че дори българските евреи на Парижката мирна конференция, която е след Втората световна война решава кои са спечелили, кои са загубили, кои са война, те си пишат един меморандум, в който обясняват, че не са били по никакъв начин тормозени по време на войната, че всички те заедно са оцелели и върху българската държава не бива да се хвърля никаква вина. И още повече, че по същото време, по времето на делото Айхман в Германия, ето в един германски вестник, излизат пропорциите на всяка държава участвала в тази война. На евреите, които са загинали и евреите, които са оцелели, и само единствено срещу България има една нула.
нула. Само това е единствената държава, но за първи път Германия го обявява точно по този начин, преди това по време на делото Айхман, което е процес, който следи цяла Европа много активно и Щатите също. Какво може да става? Ми казват българските евреи, дали по някакъв начин са я разказвали тази история? Не много. Обаче ето намерихме едно писмо на еврейка от Пловдив, която веднага 1943 година още благодари на цар Борис за това, което прави за българските евреи. След това няколко еврейски организации, световни еврейски организации, дават статут на цар Борис на истински спасител, държавник, който се е погрижил за всички свои най-застрашени граждани. Затова тази история действително в годините не е била много популяризирана. Това не значи, че света по някакъв начин на някои места не е знаел за нея. Знаел е до някъде. Грешка е на българската държава, че не е хвърлила специално усилия тази история да я разказва по правилния начин. Въпроси има ли? Някой иска ли да пита нещо? Чакай малко да глътнат. Нека да глътнат и толкова информация им снесе ще. Аз имам един въпрос обаче. Когато се случва всичкото, аз не мога да мисля, че Хитлер това нещо не го знае, че България... Знае ли още так? Добре, що не прави нищо? Защото не може. Значи, ето този въпрос, не, и той го зададе израелския посланник. Добре, вика, това на пристанището така и това. Германците къде са по това време? Германците не знаят ли? Знаят. Но ако ние сме окупирана държава, германците, какво правят в такива случаи? Назначават едно марионетно правителство, което да е подчинено, което да е фигурант и решават, че те налагат стандартите в тази държава. Ние сме съюзник. Ми казваха, примерно български евреи в Израел, вика, ние се качихме на влака и тръгнахме за провинцията, имаше германци във влака, не ни закай, вика, слушаме ги, вика, да спираме. Това, вика, баща ми е учил в Виена, разбрали, вика, какво си говорят, такова нищо не могат да ни направят. Ние сме съюзническа държава. Политиката по отношение на евреите я налага държавата. Българската държава. Ако на германците не им харесва, естествено не им харесва. И естествено има през цялото време доклади като това за значките и за това има стотици. Всеки ден. Че за еврейската политика, за политиката спрямо евреите има така трябва, иначе какво от това? Ако трябва да бъдем точни, то и са за не много така, сравнението не е много коректно. Ама как българската държава днес, суверенната българска държава, се отнася към директивите на Европейския съюз? Казвам, окей, ще да продължим. Каквото понякога това ни харесва и това понякога не ни харесва. На практика, онова, че сме съюзници, е изключително силен фактор, подпомага да имаме собствена. Ето казва нас, по-добре да си въведем ние антисемитско законодателство и да държим контрол върху него, отколкото да ни го наложат. И още при конференцията в Ванзе става ясно, че с този ни закон, който го имаме, много трудно ще се организира депортация на българските евреи. Защото те са български граждани. Не може срещу своите си граждани да го направят. Разбираш, ако закона им отнемаше предварително гражданството, има как да ги изкажат. Ама закона нито ги принуждава да напуснат, както се случва с такова законодателство в Европа, нито ги принуждава, нито им взема гражданството. Той си има български паспорт в джоба. Сега не може не живее много свободно, примерно има някакви ограничения. Но от тази територия, където се чувства сигурен, никой не го принуждава. Възможностите не са много. Той освен Палестина да отиде до другаде, няма къде. Има няколко държави в Латинска Америка, които са приемали. Въпросът, че пътят до там е много тежък, скъп. Кой ще е този кораб, дето
ще премине толкова, това и кой ще го плати този код? Това е нещо, което е много тежко и трудно. За сравнение, примерно, Щатите са все още обвинявани, че 1941 година има кораби, които се товарят. В Италия тръгват за там и се оказва, че няма, никой не ги американците ги връщат, опитват в през Куба, и там ги връщат и да, не ги приемат, тук не ги приемат, там препълнени са с хора, връщат се в Италия обратно и хората влизат в лагери, там няма, защото Северна Америка все още е упреквана за това, че не приема евреите. Няколко хиляди деца приема Великобритания на нейна територия с влакове. И това се прави при много тежки, трудно организирани административно условия и става дума само единствено за деца. Може ли аз да кажа малко? Да. Само тук искам да вметна това, в което говорим за антисемитско законодателство. Дори антисемитско не е много точно, защото закона, цялото име официално на закона е Закон за защита на държавата, на нацията. На нацията. На държавата е друго. Той не се отнася само за евреите. Там има някакви общи положения за разни тайни общества и групи и така нататък. Той не е направен специално за да дискриминира евреите или нещо конкретно на евреите да направи. Това е един компромисен вариант, както ви каза госпожа Авдала, за да може ние да държим контрола върху тия процеси, а не да ни бъде наложено отвън под натиск от Германия и по този начин Германия да плати. Имаше въпрос сега в петък. Добре, защо викаше ни задължат с този закон? Даже ще ви кажа, че този закон е приет преди ние официално да сме съюзници на Третия райх. Защо вика? За какво има нужда? Как ще ни го наложат? По какъв начин ще ни задължат? Много е естествено. Ние сме германски сателит. След Първата световна война и искаме да изнасяме в цяла Европа, нас никой не ни приема. Не ни приемат по никакъв начин. Ние не сме приятелската държава нито на Франция, нито на Англия, където искаме. 60-70% от износа от България на всякакви стоки и суровини е насочен само единствено към Германия. Ние искаме и другаде, има опит за диверсификация на пазарите. Някъде това се случва 37 година. Обаче този е неуспешен опит. Освен германците, други нас не ни приемат. И през 40-та година специално се казва, че ако нямате вие такъв закон, там вече работят тези мерки. И там войната не е започнала, отношението към евреите вече върви негативно отношение, има редица ограничения за евреите. Казва, ако вие не ги въведете, вие няма да сте ни приятелска държава. Това е единствените, които казват, да, трябва да въведете такива. И ние въвеждаме каквото можем, както за някакви такива. Действително, счита се, че за тогавашните стандарти е някакъв абсолютен пас. Но си е наш закон, нещо, което в България е съчинено, а не внесено отвън. Да, защото немския закон, ако трябва да се внесе отвън, той казва, вземат ти гражданството, забраняват ти да практикуваш професията си, вземат ти цялото имущество и всичките пари. И те изгонват. И ти като няма къде да отидеш и се луташ между границите, просто те залавят, товарят те. С каквото, докато си се скупвате някъде между това и така отиваш някъде, където те унищожават. Това, другото, което все пак трябва да си дадем сметка, че по времето на всички тези събития, да, този закон в България, евреите са евреи по религия, а не по кръв. Примерно, едни 2000 души вземат решение. Това не са всички заедно, по-отделно няколко семейства, няколко общо са за цялата война, 2000 души. Казва, че ако отидем сега и се покръстим и станем християни, срещу нас няма да има никакви мерки. Никой няма да е това. Взето е такова решение, има 2000 души, които са взели такова решение. Ама защо? Защото същия този закон го допуска. Щом ти си станал християн, мерките не са срещу тебе.
Защото в България, според този закон, евреите са евреи по религия. В Германия, даже от смесени бракове деца, независимо по коя линия смесени бракове, дори четвъртинка, примерно една баба по някоя, по майчина линия или по бабите, те прави евреи. И ти подлежиш на мерки. Защото смисъла на закона там е друг. Там да изчистят нацията, да ограби всичко, което има евреите и евреите да бъдат унищожени. В България такова нещо не се случва, няма и такъв замисъл. Затова и има ли такава опция, на която да, верно, тези, които се възползвали, не са много, но са били свободни да го направят. Така, сега само да кажа, че това е господин Николай Акимов, който е режисьор и също е част от екипа, който провежда изследвания. Беше много интересно да слушам. И аз някои работи там не знаех. Сега ще кажа някои работи малко по-простички, защото като има някаква така сложна лекция, и аз обървам. Сега вие всички сте православни, предполагам. Нали? Да. Ами, коя е основната книга на християнството, знаете? Библията, нали така? А Библията, тя се дели на две, те учат тук такива неща. Библията се учат на две части. Знаете ли кои са двете части? Стария завет и Новия завет. Знаете, Стария завет, знаете ли какво е? Стария завет преди да се роди Христос. Точно така. А Новия завет са 4 Евангелия за живота на Христос. А знаете ли Христос какъв е по националност? От Израел. Евреин, точно така. Историята на евреите е уникална, защото те изгубват държавата си преди колко? Преди 2000 години. Е така. И изгубвайки държавата си, евреите, те са навсякъде по света, но не забравят това, че са евреи. При тях етноса, нали, как се чувстват, като какви се чувстват, етноса и религията е едно и също. Значи ние можем да бъдем християни, да бъдем българи, да бъдем румънци, да бъдем немци и така нататък, италианци, все едно. При тях евреите, те са евреи и единствено юдаизма е тяхната религия. Тоест, то е едно и също, само за тях. Тоест, евреин и юдеин е едно и също. Докато българин и християни не е едно и също, защото християни може да бъде от всяка националност. Разбирате ли? И евреите живеят по целия свят, след като се разпада държавата. Живеят по целия свят и те навсякъде са гонени. Навсякъде са гонени. Значи, има голяма група евреи, които са в Испания, така наречените сепаратски евреи, не така? Силве? Да. Да. Които... Те просто се разделят на два клона, като са изгонени от Европа. Те се разделят на две грамадни групи. Едните тръгват на север и на изток и отиват днешна Русия, Германия, Украйна и примерно и Румъния. А тези, които са сефарадските или испанските евреи, отиват в днешни Испания, Португалия, Марокко, Турция, Гърция и България. България по това време е част от Османската империя, когато те идват в България. Значи те тръгват от... Да, точно. Сега, и тия евреи навсякъде са гонени. Навсякъде са гонени защо? Те с какво се занимават? С нещо, което в арабските страни е забранено. Лихварство. Знаете ли какво е лихварство? Банки. Правят банки и дават пари на заем. И взимат парите после. Те така оцеляват.
Но те живеят в гета, те живеят в отделни места. Защо така оцеляват? Ами защото на много места, след като идват в Европа, евреите всъщност нямат право, не получават право там, където се заселват, да купят имущество. Те не могат да си купят, примерно, къщата, в която живеят. Не им е разрешено да си купят земя. Затова и са традиционно градско население, защото той какво да прави? Де да вземе ниви, които да обработва. И отиват да живеят в градове, но и в градовете той не може да си купи имущество, не му е разрешено. Просто в годините, в векове, евреите много трудно придобиват право да имат свое имущество, което да е недвижимо имущество. Да имат къщи, там бизнеси, негова фабрика да има, негова. Това не може това. Ограниченията срещу евреите вървят в Европа от векове. И поради това те имат някакви излишъци, имат някакви пари, дето се чудят какво да ги правят. Примерно изработил си нещо, имаш някакъв това. Най-естествено е да дадеш срещу лихва на някой, който по този начин този ти излишък от пари да ти носи някакъв доход. Да, момент. И така, не в България, в другите страни, те се занимават с това. Те се занимават с бижутерия, диамантите, например, навсякъде по света. Те се занимават евреите с диамантите, но това само истинските евреите с масурите. То тогава няма много. Не, няма въобще. Уникален народ, който винаги е бил преследван. Те не могат да се смесват с другите етноси. Те не се смесват с другите етноси. Значи, оженили са там при тях, майката е тая, която определя дали си еврей. Ако майката е еврейка, ти си еврей. Няма значение кой е бащата. И това ги прави отделна група. Те навсякъде са отделна група, навсякъде живеят отделно, защото те са поставени при други условия. И когато вече започва това всичкото нещо, този антисемитизъм против евреите, започва във Франция. Започва във Франция още края на 19 век, 1860 година, един граф, няма значение, няма да го казвам кой. И те казват, за всичките беди на Европа, за всичките човешки беди са виновни евреите, защото те събират пари, дават такова, така. И оттам идва това нещо, което Хитлер после поема. Имайте предвид, че в много така наречените европейски страни, като примерно Франция, има много силно движение срещу евреите. Те са антисемити, мразят евреите. И така, има единствените, които така са на почет евреите, това са американските евреи. Американските евреи, те там са, само в Нью Йорк са 2 милиона, така ли? Милион и половина. Милион и половина. Общо в Щатите са 6 милиона, а пък в света са повече, отколкото са в Израел. Значи аз ще ви кажа нещо, което не връзка. Знаете, Израел било, как се казваше, било място за живеене на бедните. Да, защото преди много, има такава традиция от бедните държави, евреите да решават да се заселят там. Защото там, където са успели, особено след Втората световна война, добре да се установят, те нямат необходимост, особено американските евреи, които не са преживели Холокоста, нямат необходимост да имат свое място, където да се чувстват сигурни. Защото те в Щатите си и така се чувстват достатъчно сигурни, нямат тази потребност. Държавата Израел се появява много мотивирано, точно за да не бъдат евреите преследвани повече. Но еврейската нация, те са предимно хора, които се занимават с умствен труд. Сега ще ви кажа един, който не знам дали знаете, че е еврей. Има един много голям учен физик. Знаете ли го? Алберт Айнщайн.
Той знаете ли, че е евреин? Да. Да. А знаете ли какво му предлагат Израел? Израел му предлагат да стане президент на Израел. Аз живеях една година в Щатите и там общувах, имах приятели, които бяха в Харвард. Харвард, знаете, учебното заведение. И другото много известно учебно заведение е MIT, Massachusetts Institute of Technology. Това са двете най-високо поставени учебни заведения, университети в Щатите. И в света, може. И в света. В MIT имаше 26 преподаватели, Нобелови лауреати. Половината от тях бяха евреи. Хайде, мисля, че стига толкова. Така че те, евреите, са много особен народ. И всичките им беди, които се случват, не са случайни. И както има един вид, сега ще ви кажа един вид за последно. И всичките им беди, които се случват, не са случайни, не са никакви. При евреите, както при американците имат две неща само гледите си. Долари и другото, знаете ли това? Центове. Така, двама души евреи, собственици на Кока-Кола, отиват при папата и казват: Ваше святейшество, там казват това, ние тук с колегата решихме да дойдем при вас, да помолим за нещо. Да, кажете. Ами, нали, молбата, това... Молитвата Отче наш. Отче наш, дай хляб наш насушни, да прибавим, ако може, да прибавим дай хляб наш насушни и Кока-Кола. Папата вика, как такова? Но ние ще си платим, даваме ви 1 милион. Как такова нещо? Как дай хляб на Кока-Кола? Не, махайте се. 20 милиона. Махайте се от тук. 500 милиона. И ги изгонил. Излизат тия двамата отвън и викат: интересна работа, тия хлебарите колко ли са му платили да кажете това е деца и не много деца. Ако имате някакви въпроси, сега е момента да ги зададете. Нещо, ако не ви е станало ясно, ако нещо друго искате да знаете, ако нещо не сте разбрали. Специално с по-големите много сме говорили, аз съм им обяснявала, нали, за вашите проучвания и изследвания по архивите и, нали, колко е сложно и трудоемко, нали, за да може цялата тази информация да бъде представена в рамките на този час и нещо. Това е отнело 9 години. 10 почти. Пробене из архивите по цял свят. Много сме доволни и много сме щастливи, че сме тук, защото завчера в Никозия, в петък. Да. В петък нямаше много хора да дойдат на изложбата. Значи тя изложбата беше така, сега няма да не пускаме тимчето, може. Така, в петък на изложбата нямаше много хора. Дойдоха 4 души с 8 души охрана. 8 всеки. Ама процес, и това не е никакъв случайен човек. Това е човек, който е ръководител, така да го кажа, на една от най-големите еврейски организации в света. Човек, който е икона, който е идол за всички евреи по света. В момента, нали. И този човек да чуете как оценява това нещо. Той е в Америка. Не е нещо пристрастен. пускаме. Аз викам да вие всеки много присъства.
А другото нещо, което само ще ви кажа на лица, значи американската посланичка, като е водите да обяснявам там, тя знаеше буквите нашите. И вика, това вашите букви са същите като руските. Вика, не, госпожо. Това са нашите букви, които руснаците са взели. Ние сме им ги дали, както сме им дали и православието, религията. Така че, навсякъде казвайте, това са нашите букви, българските букви. Да, това много пъти съм им показала, сме говорили, че където и да ви кажат с чиста съвест на 100% никой не може да го оспори това. Това са българските букви. Ние сме ги дали. И на тях пише, това е световна азбука. Не виждаш реално време. Няма време, те знаят английски. Те знаят. Те знаят какво време. Да. Разбира се. Owens believed that the Bulgarian rescue of Jews is unique. Unique not only in its scope of size, but in the fact that it happened in a country which was allied to the Nazis. Отношенията да се поддържали тук с нашия сънародници. Ето това е цар Симеон, чийто баща е спасил българските евреи. Излишно, изкуствено или нещо. It happened to a country where everybody in position of authority or not authority stood up to say no. It happened when the church said no, and the church was very, very important. България има един огромен капитал. Точно. Спасение на 50 000 души евреи. Това не лично. Този морален капитал не е добре употребен, не е добре използван. Този капитал поставя България на една съвършено друга нога. България носи и може да носи с гордост факлата, свещника на хубавост. We are still debating the Vatican. We are still asking the question, did Pope Pius know? Did he do? Well, look at Bulgaria, and you will see what the voice of a church can do. Това са награди, които са дадени на цар Борис за спасяването на българските евреи от Америка. От американски организации, от тамошните евреи. Това е царицата Йоанна, нашата царица, майката на това жената на Борис III. Това е в двореца Врана. Врана до София. Знаете, може. Там, където е царският дворец, където е живяло семейство. Ето това е свещник, който е подарък 1994 година на царица Йоанна. В Щатите е връчен за нейните лични заслуги и тя е организирала транзитни визи на деца от Беломорие. Царя е изпълнителната власт, той има сила да се противи.
Ако българските евреи са спасени, значи изпълнителната власт се противи на германците. Това е слабата. Има документи много ясни, че цар Борис спаси българските евреи. Сега много прост въпрос. Кой искаше да унищожи евреите в България? Германците, нацистите искат да унищожат българските евреи. Не българи. Не българи. Nothing is perfect in life. It wasn't perfect because it saved the Bulgarian Jews and it didn't save the Macedonian and the Albanians. Okay, fine, I'm sorry. And I'm sure that a lot of people are sorry. But you know what? If every country in occupied Europe only saved its Jews, wow, we wouldn't need museums, we wouldn't need monuments, we would not be talking about a Shoah, about a Holocaust. So for me it's unique. Unique because all the elements of society stood up to say no to this evil. Ето тук пише България 0% пратени в концентрационни лагери. А това е мемориал на Холокоста в Берлин. Много интересен. За тези, които не чуха добре или може би не разбраха накрая, аз искам да го повторя. Това, което този последния, който говори, е Фоксман, този, който ви споменах преди малко, какво казах. Ако всяка държава беше спасила само собствените си евреи, сега нямаше да говорим, нямаше да имаме нужда от паметници, нямаше да има нужда от музеи и нямаше да говорим за Холокост. Защото българското общество, всички негови членове и всички негови елементи станаха като един и се изправиха срещу това зло.